участие в сделка или не. Изпрати SMS с текст 1 на 1582 за абонати на 3 мобилни оператора. Ето ни отново след рекламите по Нова телевизия в студиото на сделка или не. Днес своята игра играе Флюра от Тюмен-Дяла. Тя си живява мирно и тихичко в Тюмен, докато не дошъл един българин Васко. Дошъл там, погледнал я, залюбили се, то не бе любов, не бе чудо. Константин, близнаците, накрая на всичко да отгоре, стига, че близнаци ми момче и момиче. Късмет, късмет, късмет! Идвали до България, връщали се в Тюмен, текли дървета, изнасяли гор, какво правили, накрая вече се заустроили тук. От 16 години само в България. И късмет им проработил, и играе сделка или не. Че на всичкото горе си пожелай 50 000 лева. Дали можеш да ги спечелиш? Сега 50 000 лева ще ти кажа. Може да ги спечелиш, сега останат до твоята кутия. Още една кутия ти предстои да отвориш преди оферта на банката. Коя е тази кутия? Кутия номер 22. Марийка от Белозем, Марийка, стискаме палци. Всичко не 50 000. Отваряй. 300 лева! Айде, Вацка, мамо, ела. Преси. Преси. В едната кутия има 2500. Преси. В другата кутия има 7500. Ела. Виждаш, мама, какво ще му даде. Виж, преси. 25 000 лева. И в четвъртата кутия. В полека главата. 50